Добро утро от Варна! Предстои ви пенсиониране и това ви плаши. Как да се подготвим точно за този момент? И защо не бива да се отдаваме на скуката, еднообразието и да се затваряме в семейния кръг? Днес нашето предаване ще посветим точно на нашите майки, бащи, баби, дядовци, тези, които вече са се пенсионирали и на тези, които много скоро им предстои да се пенсионират. Какво могат да правят след като приключат своя професионален път? За това ще говорим в предаването ни днес. На гости сме поканили Любка Тодорова, която е секретар на Народно читалище Просвета в Варненския квартал Аспарухово. Маргарита Дойнова, която е председател на Организацията на пенсионерите в Съюза на пенсионерите, точно така в същия квартал. И Катя Бончева, която пък е диригент на хор Аспаруховски бриз, също към читалището. Добре дошли! Благодаря. Нека все пак и да отидем на едно друго място във Варна, където също се събират хора в пенсионна възраст. Това е става дума за Асоциация да съхраним жената и по-точно за Центъра за социална рехабилитация и интеграция на възрастни жени Импулс във Варна. Там също има варианти какво да правят възрастните жени. Даниела Цекова повече. Има моменти в живота на хората, в които ако не сме добре подготвени, може да достигнем дори до състояние на емоционален срив. Струваме се, че един такъв период е пенсионирането. Много зависи дали хората го смятат като ново начало или пък край на нещо, дали го посрещат с настроение или го отлагат, дали с очакване. Много важно според мен е да има мисия и компания. Точно по този начин се справят във Варна в Асоциацията да съхраним жената. Днес сме при тях на гости. А сега добро утро казвам на моята събеседничка. Кажете, как тук при вас съхранявате не само жената, а и духа на човек? В самото заглавие да съхраним жената, мисията е ясна и е публична. Преди 7 години ние стигнахме до извода, че трябва да дадем един спасителен пояс на жените, които са пред пенсия и в пенсия. Затова, защото животът много бързо върви и считаме определено, че е ключът към дълголетие активния живот. Така поне по цял свят е показано и ние дълги години сме се възхищавали на тези бели пенсионери, които идват в Варна. Затова Асоциация да съхраним жената създаде този център за социална рехабилитация и интеграция. Нарекахме го Импулс, Импулс за нов живот. И считаме определено, че достойният живот, равнопоставеността между пенсионери и работещи, това, което ние сме длъжни като общество да направим за тези хора, които много са дали. Ако сметнем 50 пенсионера, по 40 години са дали на Варна, на България, смятайте ги колко хиляди години труд е даден, съзидателен. Успоредно с това жената ражда, отглежда деца. Това е един друг вид матерински труд, който няма цена. Това продължение на рода, то е и енергия, то е и здраве, то е и труд. Към това, като прибавим и услугите в дома, които жената произвежда, които също не са оценени, имаше години, когато нямаше такива услуги за семейството, полуготови, замразени храни. Тук стоящите мои приятелки и членове на клуб Импулс са именно от това поколение, когато всичко трябваше да правят със собствените си ръце, фантазия и така нататък. Това разбирам са едни жени, които са били наистина много ангажирани, чувствали са се много полезни, казвате спасителен пояс е тук, но какво се опитвате да правите при срещите ви? Каква мисия? Аз казах, че може би наистина мисия трябва. Вие сте я поели преди години. Какво се опитвате да правите заедно? Ние в началото се опитвахме, а вече вървим по много така широк път, магистрала бих казала. За това, защото в нашия пакет от социални услуги се включват 30 вида дейности.
обучение по компютри, те вече могат да контактуват с внуците си по целия свят, обучение по английски язик. Също така има много видове дейности, които са в сферата на трудотерапията. Може би сега да разберем малко повече от вашата помощничка тук, защото разбира се, труда е колективен, за да е такова хубаво настроението. Представете се за нас и кажете какво творите, какво правите. Аз съм ръководител на групата по шефи кройки. Това е трудотерапия. И тази група така функционира от 7 години. И аз мисля, че тук жените, които присъстват, ще споделят мислите, които аз искам да кажа. Че ние тук взаимно се допълваме чрез нашия житейски опит, знания, интереси. И в практическите занятия, които ние тук реализираме, изработваме различни предмети за бета. И това отново за домакинството, нещо за удоволствие. Виждам, че и за Великден вече сте започнали. За Великден започваме подготовката. Изобщо всички празници, и за Коледа, и за Великден, и за първа пролет, ние гледаме да бъдем актуални с това, което представяме. Казах, нали, че предимно изработваме предмети за бета според възможностите на Казвате според възможностите. Как се чувствате заедно? Аз мисля, че те могат да споделят. Лично аз се чувствам много добре, защото това са едни жени с различни професии. Нито една от тях не се е занимавала с шефи кройки. Как се чувстват дамите при вас, ще разберем след малко. Ето, разбрахме, че когато има занимание, мисля и добра компания, нещата в златната възраст са наистина златни. Това е нашето първо включване от тук. Очаквайте ни след малко отново. На възраст там, както казахме, има и компютърна грамотност, музикотерапия, арт-терапия, цветарство, градинарство, танц-терапия. Разбрахме преди малко и за трудотерапията. Още за работата в Център Импулс сега ще научим от репортера. Както казаха дамите преди малко, наистина на кой не му се иска да вижда облечените вечно в бяло, например, германски туристи с настроение, които идват във Варна с емоция. Така са и моите събеседнички. Сега с Мария ще разговарям, която ще ми каже каква е вашата история, как вие решихте да дойдете в тази компания. След като се пенсионирах, малко ми беше трудничко, защото работих в голямо предприятие. Освен това участвах и в обществения живот на работата с жените. Но намерих някакво така едно начало да почна семейството ми, извън това и друга трудова работа. Но получи се една голяма трагедия в живота ми. В разстояние на 2 години почина съпругът ми, брат ми, синът ми. И тогава човек остава сам, изолиран и какво следва за вас? Край мене беше семейството ми, внуците ми, но въпреки всичко аз попаднах в една депресия. И в този момент бях поканена към асоциацията да присъствам най-напред. Това бяха едни четвъртъци, когато се събирахме. След това вече се разшири тази дейност. Получиха се всички тези мероприятия. Включих се активно. Имаме музикотерапия, имаме арт-терапия, по анлас, учим се да плетем. След това цветарство се занимаваме. Кое ви е любимото на вас? Всичките ми са любими. И участвам с, как да ви кажа, много съм щастлива, защото това ме върна към нов живот. Аз бях попаднала в една дупка и това ме върна на ново. И с радост съм тук. Често пъти се замислям това нещо, ако не е, какво ще прави? И как ще да протече поначало в живота ми. Тук срещите ви върнаха към живот. Сега ще видя и другите дами, които са тук. Здравейте! Представете се за нас и ни кажете какво ви доведе тук. Как намерихте пътя до тук? Мария Йовчева се казвам и съм една от първите участнички в Центъра за социална рехабилитация и интеграция на възрастни жени. И трябва да ви кажа, че моята история не е много по-различна от останалите, но това, което от опита си, от общуването с всички тези прекрасни, великолепни, можещи, знаещи, умеещи много неща жени, е следното. Никой никога не би могъл да накара да застави една възрастна жена, която е преминала през толкова много перипетии в живота си, да дойде в едно сдружение, в един колектив, да дойде по собствена инициатива, да идва с желание,
И да се отива с желание. Да се отива с една радост, с едно чувство на съпричастие към останалите. Кое смятам за особено важно? Нещата, върху които трябва да акцентираме. Естествено, човешко чувство е известно съмнение, известен страх, ако щете, в времето преди и началото на пенсионирането. Какво ще стане с мен през този период? Центъра, Асоциацията да съхраним жената, ме освободиха напълно от това усещане за безпокойство. Аз ви повярвах, наистина е така. Наистина изглеждате щастлива и доволна тук. Сега и към третата моя събеседничка. Кажете ни, разбрах историите горе-долу на хората са сходни. Какво трябва да направи човек, за да не изпадне в вид депресия в този момент, от който от активен към, може би, пасивен, условно казано, защото има доста жени и мъже, които и доста активно след това продължават живота си. Да участва в живота на Асоциация Импулс. Аз искам да се върна няколко години назад, когато за първи път ме поканиха на едно събиране на жените от тази асоциация. И така, по стечение на обстоятелството, мястото, където се събрахме, се наричаше При приятели. Затова фактически е необходимо ние, жените, които сме изпълнили вече своя дълг и семейен, ако искате, и обществен, да бъдем сред хора, сред приятели. Аз ви благодаря за това. Наистина, сред приятели беше хубаво мото. Нека да кажем, да бъдем полезни за нашите зрители. Ето, това е потребителска книжка на Центъра за социална рехабилитация и интеграция на възрастни жени Импулс във Варна. Всички, които искат да намерят приятелство, могат да ги намерят на улица Държавин, номер 25. Виждане.